Здравейте и добре дошли отново в geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Teka. Това е смесител за кухня от серията RSK 915. Това е едноръкохватков смесител с висок тръбен чучур. По-скоро стандартен като модел. Ще покажем отблизо ръкохватката. Той в момента не е сглобен напълно, но ще имате възможност да добиете доста добра представа за артикула. Виждате, ръкохватката е плоска, но масивна и плътна. Тук производителят е поставил своето лого. Виждате, смесителят е изработен от месинг с хубаво хромирано покритие. Хубав висок, който го прави доста функционален, тъй като високият тръбен чучур открива голямо пространство над кухненски умивалник, което ви позволява да напълните шише, кана, да въртите чучура свободно, така че дори да сложите висока тенджера или да натрупате много наброй чини, пак да разполагате с коритото си. Смесителят е комплектован с всичко необходимо. В комплекта са включени меките връзки, крепежните елементи, уплътненията. Не е необходимо да се закупува нищо допълнително за монтажа или експлоатацията на изделието. Отстрани сме поставили самата кутийка. Ето така изглежда тя. Ще я отстраня, за да може да разгледате още веднъж смесителя. Ето така изглежда той от всички краища. Хубав, функционален, удобен чучур. Върти се на 360 градуса. Може да го поставите отляво или надясно на умивалника, така както вие прецените за удобно. За повече информация и възможности за избор, посетете geraka.com.